Еми защото така, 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 спирката. Ти ко правиш, бе? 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 Система. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Смисъл. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Спирката. Какво правиш, бе? Нищо, сигара пуша. Еми, защото така. Автобуса. Цигарата. Еми, защото така. Повтори къде? Долу. Къде само кажи, бе? Спирката.